Рубриката Разкрити тайни представя. Тройната ангелска вест. Какво представлява вечното благовестие? Водещ пастор Стивън Бор. Ще разберем какво е всъщност истинско благословение, когато настъпи суша през лятото, а ние нямаме режим на водоподаването. Тази вечер обаче ще гледаме друго благословение – вечното благовестие. Надявам се, че няма от вас тук присъстващите някой, който да не гледал или не чул нещо за Страстите Христови, най-новата продукция на Мел Гибсън. Всъщност то се счита за революционно кино. Предизвика много дебати, много спорове. Аз обаче искам да ви кажа, че аз не съм гледал този филм, но съм чел много рецензии в различни списания и различни статии относно този филм. И от това, което прочетох, този филм се концентрира върху физическите мъчения и изтезания, които нашия Господ Исус Христос е преживял. Чувах за хора, които са плакали в залата. Само в първата седмица на прожекциите този филм е спечелил една сума от $117 милиона и тези милиони растат със всеки изминат ден. Перспективата на Мел Гибсън към този филм е човешка. Неговата гледна точка е земна, но ние сега ще изследваме вечното благовестие от божествена гледна точка. И ще се позовем на книгата, която е вдъхновена от Святия Дух. Хората ме питат, ще гледате ли този филм? Аз им отговарям, нямам нужда да отида да го видя, защото аз притежавам оригинала. И това е 4 Евангелия на Библията. Защото там, в тях е казано за страданието на Исус Христос и причините, довели до това страдание. Искам сега да отворите Библиите си на Откровение, 14 глава, 6 стих. Това е първата ангелска вест. Тази вест, която ще изследваме. Там се казва, има 3 неща, които искам да подчертаем тук. И в 14 стих. И видях друг ангел, че летеше посред небето, който имаше вечното благовестие. Искам да запомните думите благовестие, за да прогласява на кого? На онези, които обитаваха земята и на всеки народ и племе, език и люде. Първо, това е благовестието. 2, да бъде проповядвано. Номер 3, да бъде проповядвано на целия свят, без изключение. 14 стих ни казва, че вижда Исус върху облака с сърпа в ръка. Тоест, Божията вест е достигнала своя славен завършек. Какво е била тя? Прогласяване на благовестието по целия свят и след това Исус се вижда идващ на облак. А сега с мен нека да отворим Матеевото Евангелие и да проверим
в 24 глава, дали става дума за едно и също благовестие, като това от тройната ангелска вест. Матей 24, първия стих. Същите елементи, като и това благовестие, 14 стих, на царството ще бъде проповядвано по цялата вселена за свидетелство на всичките народи и тогава ще дойде свършекът. Дали благовестието, Евангелието на Матей 24 глава е същата ангелска вест, която е от Откровение 14 глава? Да, абсолютно вярно е това. То ще бъде проповядвано и тогава ще дойде свършекът. Ние трябва да разбираме благовестието в Откровение в светлината на благовестието на четирите Евангелия. Откровение 14 глава, 10 стих. Какво е вечното благовестие? Искам сега да ви подготвя за тълкованието на този текст. Там, където се говори за проклятието на нечестивите, в самия край на времето, малко преди второто пришествие на Исус. По какъв начин е описано тяхното унищожение? Казва се там, в 14 глава, това е вестта на третия ангел. Няма сега да се занимаваме с нея, защото имаме специална поредица върху нея. И онези, които са получили белега на звера и са се поклонили на неговия образ, ще пият от виното на Божия гняв, което е приготвено чисто в чашата на гнева му. Три неща тук искам да отбележим. Относно за нечестивите в самия край на времето. Онези, които се противопоставят на Исус Христос. Тук за тях се говори като, че ще пият. Второ, говори се за чаша. И трето, говори се за Божия гняв. Това е чаша, която съдържа Божият гняв, които нечестивите трябва да изпият. Що за термин е това? Чаша, гняв в чаша и нечестивите трябва да изпият Божия гняв от тая чаша. Какво общо има това с вечното благовестие? За да разберем това, трябва да се върнем на текстовете на четирите Евангелии. Матей 26 глава, 38 стих. Тук Исус е в Гетсиманската градина. Много скоро той ще бъде арестуван и изправен пред съд. И тук са записани най-съкровенните преживявания на Исус. Тогава им каза: душата ми е прескръбна до смърт. Постойте тук и бдете заедно с мене. Обърнете внимание на чувствата на Исус, състоянието на душата му. Той казва: душата ми е прескръбна до смърт. И питаме се, защо Исус ще бъде прескръбен до смърт? Причината е споменат малко по-късно в същата глава. Всъщност следващия стих го обяснява. 39 стих. И като пристъпи малко напред, падна на лицето си и се молеше, казвайки: Отче мой. Можете да чуете как той въздъхва: О, татко мой, ако е възможно, нека ме отмине. Какво? Да ме отмине тази чаша. Не обаче както аз искам, но както ти искаш. Какво държи Исус в ръката си? Държи чашата. Тази молитва е повторена от Исус 3 пъти. 42 стих. Пак отиде втори път и се моли, думайки: Отче мой,
ако не е възможно да ме отмине това, без да го пия, нека бъде Твоята воля. И като дойде пак, намери ги заспали. Искам да видите връзката между Откровение 14:10 и това, което преживява Исус в Гетсиманската градина. Исус трябва да пие чашата на Божия гняв, виното на Божия гняв. Тук виждаме как Исусовата ръка трепери и държи тази чаша. 44 стих. Трети път се моли Исус. И пак ги остави и отиде да се помоли трети път, като каза пак същите думи. Апостол Павел в Евреям 5 глава, 7 стих описва малко по убедителен начин страданията на Господ Исус в Гетсиманската градина. А именно чашата, която Той трябваше да изпие. Евреям 5 глава, 7 стих, където е описана страшната агония на душата на Христос в Гетсиманската градина. Той е Христос в дните на плътта си, когато Той беше тук на земята, като принесе със силен вик и със сълзи, молитви и молби. Към кого ги отправи? За какво се е молил? За какво е просил от своя Отец? Ако е по Твоята воля, нека тази чаша да ме отмине, Боже, за да не я пия. Но нека Твоята воля да бъде, а не моята. Принесе със силен вик и със сълзи молитви и молби на този, който можеше да го избави от смърт. И като биде послушен поради благоговението си. Чувате ли агонията на Исус в този стих? Тук се казва за молитвите и прошенията, за Неговите сълзи, за плачът на Исус, докато Той се моли. Кое ли е накарало Исус да агонизира така? Това, че положението става все по-лошо. В Лука, 22 глава, се говори за страстите Христови. Търсете Лука, 22 глава. В Евангелията много малко е казано за точно тези страдания на Исус. Ние знаем за трънения венец. Ние знаем. Евангелието не ни казва, че е прибит до смърт. Страданието, физическото на Исус е описано по един много абсолютно достоверен начин, но не това е най-важното в страданието му. Исус агонизира преди още Той да бъде арестуван. Агонията му няма нищо общо с физическото страдание от мъченията, които прилагат върху Него. Обърнете внимание на Лука, 22 глава на Лука, докато Той се моли. 44 стих. И като беше на мъка, молеше се по-усърдно за това, което четохме в Еврея 5 глава 7 стих. И потта му стана като големи капки кръв, които капеха на земята. Да, знаем, че кръвта е капела от Него, от раните му, от странения венец, но сега Исус кърви от скървава пот. Неговото страдание е толкова страшно, толкова остро и непоносимо за човек, че вместо пот излиза кръв в отпорите на кожата му. Това е преди който и да било да го е докоснал с пръст от неговите мъчители. Тук мисля си, че акцентът е поставен не върху физическите му страдания. Но кой даде на Исус тази чаша? Йоан 18 глава, 11 стих. Това е момента, в който Петър изважда ножа от ножницата си и отсича ухото на слугата на първосвещеника.
Тогава Исус рече на Петра: тури ножа в ножницата. Чашата, която ми даде Отец, да я не пие ли? Кой даде тази чаша на Исуса? Неговия небесен Отец. Тази ужасна чаша, която го накара да се поти с кървав пот, преди някой още да е положил ръка върху него. Това е много интересна характеристика на Исусовото състояние. И това е тясната връзка, която Исус има със своя Отец. През цялото си служене Исус потвърждава този факт. Аз и Отец едно сме. Отец ми върши делата си чрез мене. Непрекъснато той изтъква този факт. Но сега 18 глава на Йоан, как Исус изразява тази близост с Отца. Оне, който ми е пратил, с мене е. Отец не ме е оставил, защото аз върша онова, което Той благоволи в Него. Исус казва по време на своето служене, Исус казва, че Той и Отец са едно. И сега в Гетсимания се случва нещо ужасно с Него. Матей 27 глава, 46 стих. Тук Исус виси на кръста. Казва се за 9-тия час. Ели, Ели, лама савахтани. А около 9-тия час Исус извика със силен глас: сиреч, Боже мой, защо си ме оставил? Приятели, това беше чашата, която Отец постави в ръката на своя възлюбен син Исус. Той, който казва по време на своята служба: Отец ми никога не ме е оставил, аз и Отец едно сме. Сега той извиква с болезнен глас: Отче мой, защо си ме изоставил? Тези думи са записани 1000 години преди Исус да се роди в плът на земята. Нека да видим дали това е вярно. Четем Псалми в 22 глава, 1 и 2 стих. Чуйте тези думи, които той изрича на кръста. Боже мой, защо си ме оставил? Защо стоиш далеч и не ми помагаш? Нито внимаваш на думите на охкането ми. Боже мой, викам денем, но не отговаряш. Това, когато е Исус на кръста. И нощем, но нямам отдих. Нощем, когато Исус е в Гетсимания, Исус вика, но Неговия баща, Отец Небесен, не отговаря. Чуйте в Римляни 8 глава това, което апостол Павел ни казва. Говорейки за Бог Отец. Оня, който не пожали собствения си син, но го предаде за всички нас. Какво направи Бог Отец за нас? Бог Отец не пожали собствения си син, но го предаде за всички ни. Как не ще ни подари заедно с Него и всичко? Една от най-любимите ми книги е Животът на Исус Христос. Според Библиотеката на Националния конгрес, това е най-обичаната биография на Исус Христос, която може да се намери в Библиотеката на Американския конгрес. Ще получите едно копие от тази книга като награда. Ако желаете, просто само направете вашата заявка. Но тази книга е прекрасна. Ако прочетете двете глави Гетсимания
и Голгота, не можете да ги четете без да се развълнувате до сълзи. Ще прочета няколко пасажа от тази книга. Ето какво се казва. Греховете на човеците тежаха с огромна тежест върху Христос и усещането за Божия гняв срещу греха смазваше неговия живот. Кое смаза Христовия живот? Дали беше трънения венец, дали кървавите рани, дали жестокия побой? Не. Това беше усещането за Божия гняв срещу греха, който смазваше неговия живот. Исус не умря от раните си. Исус умря от своето разбито сърце. Когато римските войници дойдоха, за да прибият пищелните кости на другите двама разпънати с него, те дойдоха и при Исус, но видяха, че той вече беше мъртъв. Защото Исус не умря от своите физически рани, а Той умря от физическата скръб и агония, поради греховете на целия свят, поради откъсването си от своя възлюбен Отец. Сега обърнете внимание и в 690 страница на тази прекрасна книга. Ужасният миг беше дошъл. Този миг, който трябваше да реши съдбата на света. Съдбата на човечеството потрепери. Христос дори и сега можеше да откаже да пие чашата, която му беше определена, за виновния човек. Той би могъл да избърше под кървавата пот от челото си, да остави човека да загине. Би могъл да каже: нека престъпника да понесе наказанието за своя грях и аз ще се върна при моя Отец. Нима Божия Син ще пие горчивата чаша? Дали невинният трябваше да пострада за последиците на греха, за да спаси виновника? Но Исус проговори: Отче, ако не е възможно да ме отмине тази чаша, освен да я пия, нека Твоята воля да бъде. Виждате ли, съдбата на цялото човечество е висела на косъм. Друг един интересен коментар, който четем тук, в 753 страница от английския оригинал, искам само да прочета един кратък пасаж. Тук се казва: именно усещането за греха, което предизвикваше гневът на Отец върху него, като заместник на човешкия род, което предизвика горчивината на тази чаша да бъде непоносима и съкруши сърцето му. Не знам какво е направил Мел Гибсън със своя филм, който е продуцирал, който е режисирал. Но наистина Евангелията подчертават духовните страдания и агония на Исус, защото Исус понесе върху себе си грехът на целия свят. Всеки грях, който някога е бил извършван от греха на Адам и Ева, който извършиха в Едем, до последния грях, който ще се извърши на тази земя, Исус понесе върху себе си на кръста. И тъй като Отец не можеше да понася греха, и Господ Бог оттегли своето лице от Исус Христос. Сега чуйте как апостол Павел описва това в Галатяните, 3 глава, 13 стих. Тук апостол Павел казва следното: Христос ни изкупи. Какво казва? Христос ни е изкупил. С други думи, Той е откупил правото ни да бъдем пак същите от проклетията на закона. Дали е лош закона? Колко от вас вярват, че закона е лош? Никой не си вдига ръката. Но Библията казва, че закона ни проклина.
Не казва ли Библията така? Тя казва, Христос ни изкупи от проклетията на закона. Да, закона ни проклина. Защо ни проклина? Защото ние сме го нарушили. Защото ние сме грешници. Предполагате ли, че ако се покоряваме на Божия закон, ние ще бъдем проклети? Апостол Павел казва, че законът е свят, праведен и добър. А тук ни казва, че Исус ни изкупи от проклетията на закона. Закона казва на грешника, ти си проклет и заслужаваш да умреш. Но на друго място Павел казва, че всички се грешиха и се лишиха от Божията слава. И така закона проклина тези, които грешат. Но добрата вест тук е, че Христос ни изкупи от проклетията на закона. И по какъв начин? Като стана проклет за нас. Дали Исус заслужаваше да умре така? Дали Той някога наруши Божия закон? Не. И ето, вижте как страда Той. Той пострада с проклетията на закона. Защо трябваше да пострада така? Защото беше грешник ли? Не. Защото Той носеше твоето и моето проклятие върху кръста. Христос ни е изкупил от проклетията на закона, като стана сам проклятие за нас. Както е писано в закона, проклет всеки, който виси на дърво. Това добра вест ли е? Между другото, на гръцки думата Госпел означава благовестие. Аз мисля, че това е велика новина, защото Исус понесе моето наказание, за да мога аз да живея. Искам да илюстрирам това с един пример. Току-що пристигам в Фрезно, преди няколко години, и в сряда вечер присъствам на молитвено събрание. Имахме разказване на опитности и свидетелства. Всичко беше прекрасно. И аз просто бях много въодушевен. Влязох в колата си и завих по няколко улици. И толкова бях въодушевен, че изобщо не погледнах километража си. И съм карал сигурно с 60 км. И ме спира полицай и ми казва, защо превишавате скоростта на главната улица, господини? Всъщност беше късно, когато забелязах това. И аз видях как светят полицейските светлини. И полицай ми каза, господине, може ли да ми дадете шофьорската си книжка? И аз казах, да, господине. Бръкнах в портмонето си, но нямаше шофьорска книжка. И му казах, извинявайте, не знам къде съм я сложил. Тогава след това ми каза, може ли да получа и регистрацията на колата? Мушнах ръка в джобчето, където обикновено държа регистрацията. Там бяха всички други документи, но не и регистрацията. И полицая стана вече малко недоверчив и казва, имате ли поне застраховката? Това вече мога да ви го... Отворих жабката, прерових вътре, но нямаше нищо вътре. И полицая каза, как се казвате? Това беше моята първа простъпка на закона и пътния правилник. И аз му казах, казвам се Стивън Бор и съм проповедник. Но той ми казва, Стивън Бор, аз ще отида в колата си, ще проверя на компютъра си дали действително вие сте такъв. Той се върна след 2 минути. Пастор Бор, всичко излиза. Вие действително сте пастор. И след това ми каза, знаете ли защо ви спрях? Да, мисля, че знам. И казах, виновен съм. Аз карах твърде бързо. Да, вие карахте с 55.
с 55 мили в час, при това ограничението беше 40. И аз казах: господин полицай, аз нямам правото да споря с вас. А той ми каза: пасторе, в следващия път, когато карате, гледайте главата ви да е на мястото си. Този път ще ви простя. Няма да ви глобя. Колко от вас вярват, че полицай върши точно правилното нещо? Аз вярвам в това. Или не мислите, че е така? Аз обаче се радвам. Радвам се, че той постъпи така. Въпреки, че аз не бях глобен, аз вярвам, че той не постъпи правилно, защото аз наруших закона, а законът казва, че трябва да платя. Не е ли така? Правилникът за движение казва, ако ти надвишаваш с еди колко си мили ограничената скорост, трябва да бъдеш глобен с фиш. Заслужавах ли си го? О, и още как. Но нека да видим какво се случва по-нататък. Нека да предположим, че полицай идва и казва: пастор Бор, не мога да ви простя това престъпление, защото аз съм служител на закона, но искам да плащате глобата, зато аз ще отида в полицейския участък и ще платя глобата вместо вас. Дали тогава престъплението на закона би било платено? О, да! Тогава законът щеше да бъде удовлетворен. Точно това извърши Исус. Аз наруших закона. Закона казва, че трябва да умреш. Исус казва: нека да не е така този път, но законът твърди, но заплатата на греха е смърт. Исус не е обаче полицай. Исус казва: аз не мога да простя престъплението на закона, но аз мога да го платя. И аз ще поема цялата ти вина, и аз ще платя за твоите грехове, и аз ще пострадам с откъсването от присъствието на моят Отец и ще понеса това, което ти заслужаваш, така че ти да можеш да живееш, да бъдеш оправдан и да си невинен. Защо не чувам повече амен тази вечер? Вие всички сякаш се умълчахте. Това е толкова блага вест. Това, което Исус направи за нас, за да ни спаси. 2 Коринтияни 5 глава. Един от моите най-любими стихове. Апостол Павел казва, 21. Който за нас направи грешен, онзи, който не е знаел грях. С други думи, Исус не е познавал греха. Бог го направи какво за нас? Направи го грях заради нас. Исус, който не е познавал грях, Бог Отец го е направил грях, за да станем ние чрез Него праведни. За да станем ние чрез Него праведни пред Бога. С други думи, Той става виновен, поема нашата вина, за да може ние да бъдем обявени за невинни. Ето защо не трябва да се страхуваме, когато застанем пред Божия трон. Защото ако се явя пред Божия трон и казва: Отче, аз съм Стив Бор, ти си грешник, би ми казал Отец. Да, точно така. Но аз имам адвокат, Отче, бих казал аз. Като земните ли? Не. Аз имам невинен ходатай. И тогава Исус излиза и казва: Отче, аз идвам да представя Стивън Бор. И Отец казва: къде е Стивън Бор? Исус казва: аз дойдох, за да го представя. А къде е той? Пита Отец. Няма значение къде е. Аз го представям сега. И Библията казва, че Отец приема нас в Неговия възлюбен Син.
Ето защо ние не трябва да се тревожим, когато приближаваме Божия трон. И ако ние твърдим и искаме Исус да бъде наш, то тогава ние имаме абсолютно всичко. Исаия 53 глава. Искам да прочета 4 до 6 стих. Тази книга е писана 700 години преди раждането на Исус. Исаия пророкува какво щеше да се случи с Исус, Месията. Там ни се казва, говорейки за Исус, наистина Той понесе нашите грехове и с нашите скърби се натовари. А ние го счетохме за ударен, поразен от Бога. И поразен от Пилат, не поразен от Бога. Бит от Каяфас. Кой порази? Кой порази Исус? Не трябва да припадате при мисълта за физическите страдания на Исус, а за душевната агония, смазващата душевна агония, която го разкъсваше. Много хора отиват в болници за умствено болни поради тежката вина, която не могат да преодолеят. Той понесе нашите грехове и с нашите скърби се натовари. А ние го счетохме за поразен от Бога и наскърбен. Но той биде наранен поради нашите престъпления, бит биде поради нашите беззакония. На него дойде наказанието, докарващо нашия мир. И с неговите рани ние се изцелихме. Всички ние се заблудихме като овце, всеки в своя си път. А Господ възложи на него беззаконието на всички ни. Кой възложи беззаконието на всички ни върху Исус? Бог Отец. Неговия собствен Отец не го пощади, не го пожали. Това е добрата вест на вечното благовестие от 14 глава на Откровение. И точно по този начин започва тройната ангелска вест. Не плашете хората до смърт, а кажете им, внимавайте, че ако получите белега на звера, тогава Божия гняв ще се излие без граници върху вас. Защото хората казват, това, което чета в Откровение, направо ме паникьосва от страх. Те не започват нито с първата, нито с втората ангелска вест. Защо Бог казва на Вавилон, излезте от Вавилон, люди мои? Защото благовестието е било отхвърлено от тези. Защото в Вавилон има хора, които са закоравили сърцата си и не искат да чуят Божия глас, че те не се покланят на Твореца. И ето защо Бог във втората вест казва, Вавилон падна, защото той отхвърли първата ангелска вест, но вие не стойте в него, за да не падне моя гняв върху вас. А този гняв вече е изпит от чашата, която Исус изпи заради нас. В Римляни 6:23 добри вести ли има там? Да, действително е така. Нямам търпение да проповядвам това тази вечер, особено тази вест, защото тя е толкова тясно свързана с сърцата ни. Римляни 6:23. Там се казва, защото заплатата на греха е смърт. Какво казва? Заплатата е смърт. Искам да си представите господин грях и работодателя, който се нарича равнопоставени възможности. Как смятате, той ще се отнесе към господин? Колко от нас са били работници на мистер Син? Мистер Син ще каже, мистер Грах ще каже, вие сте служили в моите предприятия, да? И каква заплата смятате, че трябва да ви дам? Той казва, че заплатата на греха е смърт.
защото моят бос, моят шеф се нарича грях. А господин грях казва, ако ми служите, аз ще ви платя. Ето ви вашия чек, вие си го заслужихте. Господин грях плаща заплатата на греха. И това е смъртта. Дали всички заслужаваме тази заплата? Да, без съмнение. Колко от нас са служили на господин грях? Всички ние. Искам сега да си представите друг работодател. Това е работодателят, наречен господин Правда. Какво ще ви даде господин Правда като заплата? Той ще ви даде вечния живот. Ето защо втората част на стиха казва, защото заплатата, която господин грях ни плаща, е смърт, но Божият дар е вечен живот чрез Исуса Христа, нашия Господ. Сега обърнете внимание на промяната на смисъла. Аз съм работил за господин грях и той ми казва, веднага ти плащам. Исус служи на господин Правда и господин Правда казва, ти заслужаваш правдата на живота. Но какво заплата получи Исус? С какво му беше заплатено? Със смърт. Ако той съвършено е служил на господин Правда, тогава господин грях не би трябвало да му плаща никаква заплата. Но той получи заплатата на смъртта. Защото ние не получаваме тази заплата заради него. Той я понесе. С други думи, той беше станал грях, за да бъдем ние признати като праведни пред Бога. Това е велика новина, истинска добра вест. Не се чувствайте виновни. Кой е най-прочутия стих в Библията? Йоан 3,16. Там се казва, защото Бог толкова възлюби Фресно. Да, той обича и град Фресно. Но тук се казва, защото Господ толкова възлюби света. И сега, че Той даде своя единороден син. Как изяви Той своята любов, като даде своя единороден син за кого? На целия свят. Но в Първо Йоаново се казва, 2 глава, 1 стих. Тук намираме един тясно свързан с нашия текст стих и този стих казва, и то е умилостивение за нашите грехове. И не само за нашите, но също и за греховете на целия свят. За колко на брой грехове умря Исус? За колко на брой грехове Исус получи заплатата на смъртта? Библията казва, че Исус получи заплатата за всички грехове. Всеки грях, който съм извършил, всеки грях, който е извършен във времето между Адам и Ева до последния грешник, Исус понесе и греховете на бъдещето върху себе си. Така че няма грях, който Исус да не е понесъл. Няма грях, за който Исус да не е платил. Възниква въпросът. Ако Исус е платил за греховете на всички, значи тогава всички ще бъдат спасени. Така ли е? Изглежда логично. Нема Исус не плати за всички грехове? Ако е така, тогава всички трябва да бъдат спасени. За съжаление, не е така. Нека сега да се върнем на Йоан 3,16 и обърнете внимание на последната част на стиха.
Ще кажат, Бог завъзлюби целия свят и даде своя единороден син. Но тук се казва, та всеки, който вярва в него, да не погине, но да има вечен живот. Дали Исус плати? Трябва ли да приемем това, което Исус направи? Колко от вас обичат да получават подаръци? И аз обичам. Няма хора, които не обичат да получават подаръци. Веднага се сещам за коледните празници. И аз обичам да получавам и да давам подаръци. Колко струва един подарък? Колко струва? Всички казват, той е безплатен. Да и не. Да, той е даром за този, който го получава. Но дарителят трябва да плати за подаръка. Следвате ли мисълта ми? Дарителя на подаръка плаща за подаръка, а получателя му го приема даром. Колко трябваше да плати човешката раса, за да може Исус да дойде и да ни спаси? Нищо. Исус беше даден на света. В Йоан 3,16 не се казва, че Бог толкова възлюби света, че позволи на своя единороден син. А не се казва, че Бог даде своя единороден син. Не само за да бъдеш човешката раса, а Исус е все още човешко същество. Продължава да е такъв и представител на човешката раса. Библията казва, че като представител на човешката раса, Исус ще носи белезите от разпятието си като вечен спомен за ужасните последствия на това, което представлява греха. Исус е един от нас. Той е наш. Кръвта, всъщност, Сина на Твореца е станал член на човешката раса. Един от сътворенията. Като един от тях, извинете. Ако той не беше в човешка плът, би бил само Бог. Но Исус е не само Бог, но Исус е и човек. И поради греха той стана един от нас. Той е по-близък до нас, отколкото някога е бил преди. Слава на Тебе, Господи, за това, че си толкова близко до нас и че не се срамуваш да ни наричаш братя и сестри. Защото думата brethren на американски и английски означава обращение към цялата църква, братя и сестри. Той стана един от нас, за да можем ние да станем част от Неговото семейство. Исус плати страшно скъпа цена, за да изкупи нашето спасение. Той изпи чашата, която беше наш жребий. Той проля кръв, която ние трябваше да пролеем. Наша кръв. Не е ли това вярно? Исус ни дава всичко това даром. Нека да ви попитам, ако някой ви даде подарък, дали имате правото да го приемете и да го отхвърлите? Трябва ли задължително да го приемете? Не. Питах веднъж, едно детенце, което тък му разопаковаше, тък му взе своя коледен подарък и веднага го запокити през прозореца. Аз това не го искам, не съм искал такъв подарък. Какво направи това дете с подарък? То отхвърляше подаръка, който неговите родители бяха купили. Всички ли ще бъдат спасени? Не. Исус плати ли за всички? Да. Дали Той плати за дара, който имаме от Бог, Отец? Да.
Бог толкова възлюби света, че в Неговия дар беше включен абсолютно всеки човек на земята. Но този дар е за тези, които ще го приемат с вяра. И в наградата на този дар е вечния живот. Това е удивително. По какъв начин ще изявим вярата си в Исус? Марко 16 глава. Да видим какво се предполага от нас, че трябва да правим. Дали когато вие осиновявате деца, следвате някакви законови процедури или излизате на пътя и харесвате си някое дете и казвате, този ще ми бъде син или тази ще ми бъде дъщеря. Има ли някаква законова церемония и процедура, която постановява правото ви на родител, настойник и попечител? Също и тук, дали трябва вие да умрете, за да станете част от Божието семейство, поради тази законова церемония, която трябва да се изпълни, за да станете официално член на Божието небесно семейство в Исус Христос. Каква е тази церемония по встъпването ви в Божието семейство? Марко 16 глава. Исус говори, казва: идете по целия свят и проповядвайте благовестието на всяка твар. Ето. И какво се очаква от хората да направят? Това е славното благовестие, че Исус умря за нашите грехове, че Той плати за нашите грехове, че в Него имаме вечен живот сега. А тук стихът ни казва: и онзи, който повярва. Същото като Йоан 3,16. Тук Исус говори: и този, който вярва. Как ще покажа, че аз вярвам? Как официално ще бъда прият за член на Неговото семейство? Как официално и открито ще изявя, че аз съм станал член на Неговото семейство? И онзи, който вярва и се кръсти, ще бъде спасен. С други думи, той ще има вечния живот. Но онзи, който не вярва, ще бъде осъден. Кръщението е официалното ни приемане в Христовото семейство. Кръщението се извършва чрез потапяне, така както Библията ни учи. По времето на Христовото кръщение се чу глас от небето: това е моят възлюбен син, който е моето благоволение. При кръщението се казва: това е моята възлюбена дъщеря. Значи ние сме приети при кръщението в семейството на възлюбените. Кръщението не е някакъв външен ритуал. Това е официалното ви встъпване в членство или, буквално казано, брачен съюз с Исус Христос. Това е момента на пълно единение с Исус, на ставането на неразривна част от Неговото тяло и семейство. А сега да се върнем на чашата. Исус, приятели, в тази чаша, която държеше в ръката си, се съдържаше Божия гняв, която всяко човешко същество на планетата Земя заслужава. И Исус изпи целия Божия гняв до самите дрождия, до последната капка. Той вкуси Божия гняв и го изпи до дъно. Направи го, за да не може ние да се налага, ние да пием тази чаша. Но ни се казва, че ще има и група в света, които ще пият от чашата на Божия гняв, който се излива върху тях без примес. Защо? Защото те не са приели Исус Христос, който изпи чашата като наш заместител. Ако не приемете Исус, който изпи чашата вместо вас, тогава вие сами трябва да я изпиете. Исус отваря вратата на спасението. Той ни приканва да станем Негови деца. 20 глава на книгата Откровение. Това е след 1000-годишния период.
след милениума, всички нечестиви са възкресени. Всички, които са живяли на планетата Земя, най-вече са възкресени. Всички, които са приели Исуса Христа, са вътре в святия град, а всички, които са го отхвърлили, се намират извън него. И те са там, защото са избрали по собствен избор да бъдат там. И когато 1000 години свършват, Сатана ще бъде пуснат от своята тъмница и ще излезе да мами народите, които са по 4 краища на земята, Гог и Магог, за да ги събира за битка по брой безчислени като пясъка на морето. Какво ни казва 9 стих? И те се разпростряха по цялото лице на земята и обградиха святия град. И това са светиите, които са приели Исус. Но падна огън от небето от Господа. Ще говорим по-късно в нашата поредица за този спояждащ огън, защото той е споменат в тройната ангелска вест. Какво означава нечестивите бъдат наречени Гог и Магог? Нека да видим оригиналът на всичко това. Книгата на Езекил, 39 глава, 39 глава на пророк Езекил, 17 стих. Вече запознати ли сте с еврейското светилище? Къде се е намирало олтара? Какво е правено на него? Извършвани са жертвоприношения. Какво още? Какви са били жертвените животни? Юнци, козли, овни, много различни чисти животни. Какво представляват всички тези животни в жертвената система? Те представляват жертвата на Исус Христос заради нашите грехове. Не е ли така? С други думи, Той беше пожертвен, за да не трябва ние да бъдем принасени в жертва. Но сега да видим в Езекил 17 стих на 39 глава. А ти си нечовешки, така казва Господ Йehova. Говори на всичките видове птици и на всеки полски звяр, като кажеш: съберете се, та дойдете, натрупайте се от всякъде на жертвата, която жертвувам за вас. Голяма жертва. На моята жертва, която жертвувам за вас. Голяма жертва върху Израилевите планини, за да ядете месо и да пиете кръв. И ще ядете месата на юнаците и ще пиете кръвта на земните князя, и на овни, и агнета, на козли, и на телци. Какви са тези животни? Това са жертвени животни. Нечестивите са сравнени с жертвени животни. Това е Божията жертва. Какво ще стане с нечестивите? Те ще бъдат пожертвани така, както жертвените животни в жертвените приношения. 19 стих. И ще ядете тлъстина до насита и ще пиете кръв до опиване от жертвата, която пожертвах за вас. Смъртта на нечестивите в края на времето е жертвата, за която Бог говори тук. И те са сравнени с жертвени животни. Защо трябва да умрат нечестивите като жертвени животни? Защото те не приеха Исус Христос като техен заместител, като заместителна жертва. С други думи, те са отхвърлили Исус. Отхвърляйки Исус, вие трябва тогава да бъдете пожертвани вместо Него, защото не сте приели единствената жертва, която удовлетворява Божия гняв. И Бог стори това със своя син на Голготския кръст. Последен текст. В Откровение 14 глава това благовестие се нарича вечното благовестие. С други думи, то е пряко свързано с спасителния план. Знаете ли, приятели, че спасителният план е изнамерен от Бога още преди да е имало какъвто и да било грях.
Първо Петрово, 1 глава, 18 до 20 стих. Като знаете, че не сте купени с тленни неща, а сте скупени от суетния живот, предаден ват от бащите ви, но с скъпоценната кръв на Христа, като на агнец без недостатък и пречист. Исус беше пожертвен като жертвено животно, който наистина беше предопределен преди създанието на света, но се яви в скончанието на времената за вас, за да изпълни Божия план на спасение. Както виждате, грехът не е изненадал Бога. И този спасителен план е бил изнамерен заради теб и мен. Приехте ли Исус вече, когато чухте тези вести? Приели ли сте го Исус? Декларирахте ли тази промяна в живота си чрез кръщението, което Той е постановил? Приехте ли Святия Дух, за да живеете победоносен живот над греха? Приехте ли Исуса Христа? Моля се Богу, в края на тази вечер, във вашето сърце, да се роди решението да служите на Исус и да го приемете. И да приемете Неговото кръщение и да станете част от Неговото семейство. Небесни Татко, благодарим Ти, че имахме възможност да изследваме това писание тази вечер. Благодарим Ти, че си изпратил Исус заради нас. Моля Ти се за всяка вечер от тази поредица, Ти, Господи, да говориш на сърцето ни. Моля Те за всички, които все още не са предали волята си на Исус. Говори на сърцето им и още в този момент нека те вземат решението да го приемат в сърцето си, като техен Спасител и Господ. Благодаря Ти, Боже, че чу молитвата ми. В името на Христа. Амин.